Уважаеми зрители, здравейте с предаването Кота Спор. Този път гост в студиото е новия старши треньор на Нефтохимик Виктор Павлов, който е едно добре познато име на българския футбол, участник в футболист на сериозни отбори, футболист си на двата столични гранда, бих казал национални гранда, ЦСКА и Левски. Но в момента ще започнем разговора именно с регионални бургарски теми. Какво става с Нефтохимик? Господин Павлов, добър ден. Добър ден. Здравейте. Ами, това, което искам да ви питам, как стана така, че поехте кормилото на Нефтохимик и какво предизвикателство за вас е това? Ими, съвсем случайно стана. Търсихме госпожа Златкова, която така каза и заяви, че поема нещата в Нефтохимик. Първите и думи, които така бяха, че едва ли не Нефтохимик отива в аматьорския футбол и фалира. Което мен малко така ме озадачи, такъв голям клуб в миналото, който е бил в един даден момент да отиде при аматьорите, така малко ми стана болно и така доста дълго си поговорих с нея и с моя колега, който ще е тук и спортен директор Петко Медвецки. Водихме дълги разговори, разбрахме за какво става въпрос. И решихме, че може да се хванеме с това нещо, да спасиме този клуб. Наистина нещата са, това което разбрах, са доста лоши. Но с нейното уверение и с уверението на кмета, което получих и от него лично, мисля, че мога да се справим и да спасим отбора, да не отиде при аматьорите. Какво заварихте, когато дойдохте в Нефтохимик? Еми, първото нещо, което заварих, беше, че имаме само трима човека играчи. Това, което ми беше споменала тя, което наистина така направо не можех да повярвам, че професионален клуб в момента е с трима играчи. Едва ли не, всичко започва от нулата. И така и почна. За мое съжаление, почна от нулата. Започнахме да търсиме футболисти. Почнахме да търсиме да правим организация. Защото доста от хората, които са работили в Нефтохимик, са напуснали. Доста от старите футболисти са напуснали. Каква е причината? Не искам да се връщам назад. Каквото е било, било. Мога да благодаря само на хората, които са работили преди мене, че са имали такъв колектив, имали са такъв отбор, който е бил на 6-то или 5-то място в втора дивизия. Имало е хубава организация, доколкото разбирам, но дадения момент, може би коронавируса, който се появи в България, създаде тези проблеми. Но, пак казвам, не мога да вина никой. Това е ситуацията. Разбирам я много добре. Плащам се с нещо, което за мен ще бъде чест, че мога да помогна и ще се опитам с всички сили да помогна Нефтохимик да остане в професионалния футбол. На тренировката се вижда, че има предимно млади футболисти. Около това ли ще се гради структурата? Не. В момента това, което е, са повечето момчета от школата, които сме взели. Нали? Но те първа предстои да идват по-опитни футболисти, защото по-голямата част от футболистите изчакват да завършат и плейофите в първа дивизия, в ФБ лига. И така да се каже, малко сме на изчакване от техна страна, защото който не си намери по група, така имаме обещанието, че ще дойдат да играят в Нефтохимик. Водиме разговори с 5-6 човека по-опитни. Радостно е. Не, имената не мога да казвам, нали, защото докато не се парафират договорите, значи нищо не е сигурно. Радостно е, че тук останаха 3 от момчетата, които са от по-старите. Даже 4 Ташолов се върна вчера. Така че това мен ме радва, че мога да разчитам на тези футболисти. Мисля, че ще се справиме. Ясно е, че първият месец ще е трудно. Говоря откъд почне първенството. В движение всичко се прави. Закъсняли сме с подготовка, закъсняли сме с привличането на футболисти. Но пак казвам, това е положението. Не може да се оплакваме. Аз съм дошъл да работя с идеята да спаса Нефтохимик. Казахте селекция,
А имате ли уверението, че финансово ще имате възможност да я осъществите? Да, разбрали сме се за параметрите, в които мога да се разпространяваме. Наистина не са нещо, което е за да кажем, че трябва да се прави някакъв отбор за А група, но мисля, че за нивото на Б група параметрите са доста добри, това, което ни обещават ръководството. Сега надяваме се, че ръководството ще бъде лоялно и коректно, така както аз съм коректен с тех и им казвам нещата едно към едно, така и те ми казаха нещата как са на този етап, как ще бъдат, нали? Мисля, че тук се така да се каже, може и смело да го кажа, че се почва един проект нов, който с уверението на хората, които ще дават парите, ще има финанси за Нефтохимик, но не и така от първия момент да се наливат огромни суми. А с оглед финансите, които са ви обещали, с оглед закъснялата подготовка, с това, че преди малко казахте, че като сте дошли трима футболисти, имало какви ще бъдат целите пред Нефтохимик? Това ще е ясно. Значи всеки един треньор, всеки един футболист иска да побеждава. Така съм и аз. Дошил съм тук да направя отбор, който да побеждава, който да играе най-вече за публиката. Да, нормално, че първите месеци ще бъде доста трудно. Цели не може да си поставиме при положение, че нямаме изградена структура. В момента се изгражда структура, както се казва, от нулата. Нямаме домакини, нямаме администратор, нямаме, почваме, както се казва, от айбъто. Нали? За моя радост, тук мога днеска да го кажа съвсем отговорно, че тези длъжности са в момента намерени хора. Нали? Почваме леко по леко да влизаме в нещата. Ние като треньорски щаб почваме да търсиме, нали, по-добри футболисти. Тази група, която я видяхте днеска на стадиона, тя ще бъде рецидирана тук в тия дни. Нали, ще оставим само от юношите, които са най-подготвени и най-заслужават. И вече търсиме попълнения, които ще влезнат в тия параметри, в които сме се разбрали с ръководството, и да почваме да градим отбор. Целите са да побеждаваме. Там нататъка какво ще стане, само Господ знае. А до старт каква е програмата? Колко контроли ще изиграете? Предполагам се готвите. Трябваше утре да играме контрола с Черно море, но просто там стана така, че всички са заболели. И с 19-ката, те днес са били в групата, половината от момчетата, даже някакви си играли в Черно море. Тази контрола пропада за утре. Поли проста причина да не става смешателство и да не заразяваме и нашите футболисти, защото виждате, че навсякъде почва да плъмва тази епидемия. Остава за събота с Карнобат, която ще е контролата, и ще се окаже първа, защото тази ще отпада за утре. И нататъка вече търсиме противници, нали, да видим кой къде. А като казахте коронавирус, вие и отбора минахте ли PCR? Минаха тестове, да, минаха тестове още първия ден доста от футболистите, но тук има текучество в момента, което те също трябва да минат. В четвъртък трябва пак да минеме всички. Сега това организирахме днеска. Четвъртък сутринта ще минат всички, за да може в събота да се проведе контролната среща. Защото по наредба е така в момента, това е задължително. Първите, да кажем, отрицателни. Да, за сега нямаме някой, който да е дал положителна проба от тези, които са направени, но пак казвам, има текучество на футболисти, които днес са дошли и вчера, и ще трябва пак да се минава, но такива се решат на този теб, всичко е движение. Какви са наблюденията по състоянието на младите футболисти? Ими наблюденията са ми, че доста така на по-средно ниво са. Да не казвам, нали, по-лоша дума, но на средно ниво, което наистина така е притеснително. Това, което ще искам да се срещна и с шефа на школата, Джим Базов, ще говоря и с него, да видим кои възрасти са най-перспективни, кои деца, какво се тренира там, как се тренира, нали. Ще обърнем внимание на това нещо. Нали, но на този етап това, което виждаме, че доста от младите няма как да се справят в Б-група. Има ли, които са готови да останат? От младите? Да не кажем да са готови на нивото на Б-група, да са готови примерно, в течение на времето да се адаптират. Има момчета, които си заслужават, нали, да се работи с тях, да им се дава шанс. Нали, това, което казах и още в началото, че ще вземем от 4-5 момчета, които ще тренират с първи отбор.
да израстват, да се така свикват с бързия футбол, защото едно е юношески футбол, друго е професионален футбол. С господин Медведски, какви са ви отношенията, в синхрон ли работите, в една посока ли гледате? Щом сме се взели с тази задача, значи гледаме в една точка. Точката е да спасиме клуба, да направим отбор, да го изградиме. Едни и същи са ни виждали, едни и същи са ни решенията, едни и същи са ни задачите. Така че ние не се делиме с него. Това, което го решаваме, аз, той и Ники Кръстев, който искам да му благодаря, че прие да ни помага и така доста ни карва в час с нещата, които са най-вече чисто от това за юноши, за обстановка, за, нали, но и най-вече чисто спортно-технически. Аз съм много доволен от това, което виждам и се радвам, че ще работи с нас. И надявам се, че ще имаме само положителни емоции, макар че трудно може да се каже, че на този етап ще са само положителни, но... Полека да се умножават положителните. Надявам се на това. През мен сезона и от проблемите, бих казал, не спортно-технически, на клуба е, че публиката беше малко. Има ли сте среща с феновете? Очаквате ли съдействие от тях? Ми говорихме с феновете, да, аз исках да се видя с тях. Всеки един отбор е силен, когато има фенове. Когато има публика. Футбол се играе за хората. Това е предимно, за това се играе футбола. В България не всички отбори могат да се така похвалят с нова публика. Да, аз им казах и на феновете, аз тук преди 25 години съм играл на пълен стадион. И за мен е било удоволствие да играя на такава публика, такъв стадион, пълен, обстановка, съвсем по друг начин се чувстват футболистите вътре. Ти реално си идвал тук на този стадион, 90-те години си играл? Играл съм, да, още при създаването на Ефтохимик съм играл тук, знам за каква е обстановката, знам какво е бил този клуб, нали, знам и аз съм изпитвал удоволствие тук да бъда и за това се наех точно на тази, защото този стадион винаги ми е носил удовлетворение. С националния отбор също съм постигнал успехи тук на този стадион, се класирахме на евроквалификации, така че за мен този стадион е нещо така, как да се каже, малко късметлийски. Значи до някъде имаш и личен мотив. Така. Да, може и така да го кажем, че приех тази покана просто и заради това, че тук съм имал добри спомени. Доста се пошумя напоследък около евентуални италиански инвеститори. Не съм запознат с нищо такова, нали? Може би и да имам, може би и не, но това, което говорих с най-вече с кмета, аз исках да имам среща лично с кмета и Петко Медведски, видяхме се. Мисля, че това, което той ни обеща, ще се спази и мисля, че той е един човек, който е доказал, че каквото каже го изпълнява. За мен беше много важно тази среща, защото друго е, когато има отбора, когато е общински и кмета е зад отбора, нали, да нещата да се чуят от него. Това уверение, което имам от него, ще се радвам да го направи и да ние също да отговориме със същото и към него, защото двете страни са едни и същи, така че трябва да взаимно да си помагаме. А какви сте първите впечатления по отношение на града, на Бургас, обстановка? Еми да ви кажа честно, много нямам така впечатление, защото тренираме дворазово, сутрин след обед само сме по терените, така че не мога още да кажа като град, харесва ми обстановка, не мога да кажа какво мога да участвам и да очаквам като хората. Но аз съм дошъл тук да работя. Като всеки един човек, където отива да си върши работата, аз съм дошъл да си върша работата. От всеки един приемам съвети, от всеки един съм готов да го изслушам. Идвам в Бургас не да тръгвам на конфронтация с местните легенди, както се казва. Приятел съм с всичките. Не искам да влизам в конфронтация нито с Черноморец, нито с който и да било клуб. Аз съм приятел с всичките и обичам да работя с това, което съм се взел. Кой каквото има да дели, кой каквото има да го прави. Аз не участвам в такива задкулисни неща. Аз съм прям и директен човек, казвам всичко. Има си някаква вражда тук, доколкото разбрах, да се делят Ефтохимик на Черноморец, но окей, аз съм външен човек и съм дошъл тук да спаса отбора на Ефтохимик от, както се казва, от аматьорския футбол.
Тая връжда беше малко изкуствено създадена преди години. Иначе града като цяло бил винаги толерантен. Двата клуба и феновете, и хората са били доста толерантни един към друг. Но може би двама футболни босове бяха влезли в конфликт. Пак да си казвам, кажем, господин Порточанов и господин Дражев, и оттам се наостриха нещата между феновете, но тогава 18-20 години, да речем. Надявам се, че сега, аз като съм дошъл тук, кой каквото има да дели, да го дели без аз да влизам в някакви схеми и някакви делби, защото познавам се с доста от хората, които ръководят футбола в Бургас. Приятели сме, имаме добри отношения. Така че кой каквото има да си го дели там, където той си иска. За да се върнем към футболната част, казахте, че сте тук да работите. Ясно ли е къде можем да видим резултатите ви? На стадион Лазур или пак ще трябва да се ходи по други стадиони? Това, което имам уверението на ръководството, че на срещите ще се провеждат на стадион Лазур. Да, има там някакви неразбори, но колкото разбрах, надявам се, че ще ги изчистят. Това ми е уверението. Сега, пак казвам, нещата не зависят от мен чисто организационно. От мен зависят спортно-технически. Аз съм да отговарям отбора да бъде подготвен, да намериме футболисти, да намериме, да изградиме някакъв боеспособен отбор. Надявам се, че нещата ще бъдат така. За мен ще е супер, ако играем на Лазур, както и за момчетата, също и за феновете. Така че този стадион заслужава Ефтехимик да играе там и да е пълен. Сега. Не мога да го напълниме, но дай Боже, до една-две години всичко да бъде, както се казва, в ред. Дай Боже, отбора да се развива, да го напълниме този стадион за група. И това съм и амбициозен човек съм, не се предавам лесно. Обичам да се боря с предизвикателства, но в момента наистина ситуацията е доста тежка. А как анализираш състоянието на втория ешелон през новия сезон, така като наблюдаваш отборите, като имаш представа? Ами, това, което виждаме, че чисто спортно-технически отборите са изравнени. Равностойни отбори има доста така силни футболисти, има играт във втория ешелон. Това, което на този етап се откорява, е, че Пирин, Благоевград правят силна организация. Наистина много пари се наливат там. Това е отбора, който така тръгва с амбиция за група. Но във футбола не само парите са важни в дадени ситуации, така че ще видим този проект, дали ще се така осъществи, са така гръмко, както тръгват. Те са така отбора, който заявяват претенции, че ще се борят за група. Надявам се, че ние пък чисто игрово и чисто с желание и с характер малко ще може да се противопоставим на тези отбори, които са водещите. Ще успеете ли да предадете на вашите футболисти, казахте, характер, този шампионски характер, който вие имахте като футболист? Значи много трудно вече може да се предава нещо, защото поколенията са различни. Тия поколения, които бяха назад, аз не обичам да говоря за себе си, за назад или за какво е било. Аз гледам напред. Поколенията са различни, момчетата са различни. Малко по, са така да се каже, по-разглезени, гледат по-на футбола като на хоби. Точно това ще се опитвам тук тия дни да им обясня, че футбол е преди всичко игра за удоволствие и да изпитват удоволствие, и най-вече футболът за тях е прехраната. Само с говорене не може да стане това нещо, така че трябва да се работи, трябва да се тренира. Надявам се, че ще опитам да променя това нещо в тях, да работят, да се раздават. За мен целта е тези футболисти да разберат, че Ефтехимик е трамплин за тех. Да отидат да играят голям футбол. Говориме за група, говориме за, дай Боже, да излезне някой в чужбина. Нали? Но на този етап това, което могат да имат като реализация, е да бъде трамплин за отидат по-големи отбори. Ти си играл с много силни футболисти в ЦСКА и в Левски. Защо старата школа произведеше повече футболисти? И по-качествени, и много по-солидни? Еми защото имаше дисциплина. В футбола трябва да си дисциплиниран. Имаше по-голяма, по-тежки натоварвания се правиха, по-тежките подготовки се правиха. Футболистите бяха по-отдадени в футбола. Нямаше такива развлечения, които имат сега. И може би това е причината. Сега в момента нещата са вече много размити, много така всеки един
иска да живее, както се казва, онлайн, постоянно са по телефоните, по компютрите, по кафетата. Едно време ги нямаше, беше доста стеснен вид това нещо и се мислеше преди всичко за футбола. Но пак казвам, това е 21 век, нормално. Живота се променя, ние трябва да се променяме и ние, но трябва да ги накараме по някакъв начин тези футболисти да мислят и да бъдат ангажирани с футбола 24 часа. Възможно ли е тая мисия? Ще опитаме. Аз съм такъв тип тренер, който държи на дисциплината. Аз им го казах на първия ден на момчетата, че с мен е лесно се работи. Когато спазват дисциплина и се трудат, няма да имат проблеми. Когато почват да се скатават и да ми мрънкат и да... ще си създадат сами проблеми на себе си. Искам да виждам, като дойдат на тренировка, че искат да играят футбол и да се развиват. Когато дойде матча, да виждам, че се раздават. Ако другият отбор е по-добър от нас, окей, нека ни победи, но да знам, че тия момчета, които са вътре на терена, ще си остават сърцата. Сега футбол е такъв, че на този етап едните отбори имат по-добра селекция, може да ни превъзхождат, но човека, когато дойде на стадиона и види, че тези момчета се раздават, ще приеме всичко, колкото бездушието и безангажираността трудно го приемат хората. И понеже минахме така вече към по-национална тема... Аз я само питам още нещо. Имаш някаква вече по-конкретна информация и действително с обратна информация за функционалното състояние на футболистите? Еми, доста... Някакви тестове правили сте? Не, тестове няма време. Почваме в движение. Доста от футболистите са изостанали. Това, което явно тия 4 месеца някои са го карали само на домашния, на уют. Така да го кажа, но надявам се, че тук в близките дни, една-две седмици имаме, в които мога да поработим, леко да дигнем това нивото, но какво да ви кажа, не мога да се сърда на футболистите, че са в това състояние, доста от тях са в добро състояние, нали? Но има някои, които са изостанали, но такъв е бил периода. Сега не може никой да обвинява това нещо, че в тази карантина имало е обективни причини, в които не са тренирали. Значи предстои много работа. Работа предстои, да. Казах, ние почваме от нулата. Работа предстои, то огромна работа във всяко едно естество. Както почнем отгоре от администрацията, от ръководството, стигнем до отбора. Още сме, даже не сме и стартирали, ако мога да кажа така. Аз мисля, че някак Виктор Павлов да не е гост и да не го обърнем малко и на тема Левски. Ако не ме лъжи паметта, два пъти... Защо не има тема ЦСКА? Тук вече се разделяме лагерите. Левски и ЦСКА. Два пъти шампион, два пъти носител на купата, ако не ме лъжи паметта. Как приемаш събитията около Герена? За жалост, да ви кажа честно, това, което чувам и което виждам, нещата не са добре. И отиват на зле, поне така ми е информацията. Колко по-на зле? Не искам да го казвам, отиват на зле работите. Надявам се, че ще се намери човек, който ще дойде и ще дава пари. България футбол се прави с много пари. Не с пари, а с много пари. В Левски трябват огромно много пари. Видя се, че Сираков взе акциите, но на този етап човека само с акциите не може да издържа клуба. Прави всичко възможно. Знам, че той е човек, който дава мило и драго да го има Левски. Но откакто са взели акциите, не виждам нищо, което да е някаква раздвиженост в чисто финансов аспект. Има футболисти, които си тръгват, има футболисти, които ще си тръгнат. Това ще натежи на клуба. Има натрупани много текущи задължения. Текущи задължения. Това е просто в момента е някаква агония, която не знам как ще свърши. Надявам се да свърши по най-добрия начин за Левски. Но и решението с феновете не е решение на този етап. Хората дават мило и драго, дават си последните стотинки за Левски, но това е месец, два, три, четири, пет. Един клуб като Левски не може да се издържа така. И не само той. Дали ще е Левски, дали ще е ЦСКА. Това не е пътя. Пътя е да се намери човек, който основен спонсор, да стабилизира нещата и да почнат да се правят на ново. За жалост Левски пак почва от нулата и той
пак нови хора, ново ръководство, нови футболисти. Всичко е там, е в момента е, както се казва, каша. Добре, защо се стигна въобще до тази ситуация? Ясно е, че не е само причината да проблемите с Васил Божков, те дълговите са натрупани преди това. Еми защото всеки, който идва на власт в Левски, мисли на момента. Идва даден човек, дава някакви пари, дава отбора да върви, феновете да са доволни, само че той, тези всичките хора, както казахте и вие, всичките ги дават с заеми, тия заеми остават след това на следващия, той си казва, защо и аз ще давам така, и аз давам заеми. И какво става в един даден момент, тия заеми си остават, всичките плеснаха ръцете, тръгнаха си и сега трябва да се прави нещо, което се изисква много пари. Каква е вероятността според тебе, Левски, да последва съдбата на ЦСКА? Не мога да кажа, но това, което чуваме е така, че нещата отиват натам. Дано да не отидат, пак казвам, не мога да кажа със сигурност, но това, което се вижда и което се прави в момента, нещата отиват натам. Дай Боже, тук тази седмица, другата, да се намери човек, който да спаси нещата. 5 милиона трябва. 5, 10, 15, там нещата са в много милиони, в много кратки срокове. Не знам кой е този човек, който ще даде и ще даде. А как оценяваш ролята на втория акционер в клуба, Тити Папазов? Ми Тити, какво да ви кажа? Тити е малко емоционален човек, той иска да е всичко и насякъде. Нали? Уважавам го като човек, но не може човек, който се занимава с баскетбол, да се занимава и с футбол. Уважение към него за всичко, което прави за Левски, правил е много за футболния клуб, но... Реално той не изнесе 100 годишния юбилей. Да, в интерес на истина, той го направи 100 годишния юбилей, което беше нещо уникално, но сега, какво да ви кажа, не може човек, който материята футбол му е далече, да се занимава с това нещо. Може би тук само да направим една метка, да му пожелаем по възможно най-бързия начин да се излекува. Да, това е неизбежно. Да, смисъл такъв, това, че в момента е заразен, да по-бързо да се оправят абсолютно всички, които имат този проблем. Това е най-малкото, което мога да им кажа, да бъдат здрави и колкото се може по-бързо да се върнат където и да са. Това е. Аз бих искал да те питам за ЦСКА. Този отбор към се казва ЦСКА Сопот. За кой е ЦСКА? Говоря с господин Павлов. За ЦСКА Сопот. Сега, значи има точно диалози постоянно в последните години за това. Голяма част от феновете припознава този отбор за истинския ЦСКА или като приемник на ЦСКА. Твоето мнение по въпроса. Не мога да кажа лично с моето мнение какво е, защото ЦСКА си е ЦСКА. За мен е ЦСКА е този отбор, който играе на Народна армия. Сега, кой какво е купил, кой какво е взел, кой къде е дошъл, откъде е дошъл, това не е моя работа да го коментирам. Все пак аз съм треньор, занимавам се с футбол. Феновете са тези, които го разделят ЦСКА-то. Кой е, на кой е, кой къде е, за мен е без значение. Важното е, че ЦСКА и Левски го има като дерби. Сега вече другото всичко е чисто фенска маса. Добре, като юноша на този клуб, как приемаш задаващия се матч между ЦСКА София и ЦСКА 1948? И за мен това е нещо несериозно. Не знам. Искам да го видя с очите си. Сега на теория само си говорим, че този матч се състои. Много ми е интересно феновете каква позиция ще вземат. Едното ЦСКА и другото ЦСКА. Два червени отбора. Ми не знам дали ще са два червени, защото един ще трябва играе с бяло, другия с червено, нали? Но просто това ще е някаква така, смело мога да го нарека, някаква пародия в българския футбол. Аз скоро се зададах въпроса, ако предположим, че ЦСКА 1948 са домакини, играят на Васил Левски, какво става, феновете на ЦСКА София отиват в сектор Б? Не знам. Това е безумие вече. Това могат само да го си го решат ръководствата на двата отбора. Кой къде ще сяда, кой къде ще вика.
кой отбор ще подкрепят. Пак казвам, истинското ЦСКА, аз го приемам това, което играе на Народна армия. Защото там е бил ЦСКА винаги. В годините е играл на Народна армия. Сега, другото, което е създадено, човека, който го е създал, шапка му свалям, вкарва много пари в футбола. Приятели сме, създаде един проект. Но, пак казвам, не знам, вече не мога да се бъркам в техните взаимоотношения. Нали? Кой каквото иска, всеки е свободен в България да прави това, което му е. Може би така към финала на нашия разговор и като бивш национален селекционер на юноше, как виждаш националните гарнитури от юноше до мъже, какво състояние ни е футбола изобщо? Аз съм го казал много пъти, че футбола в България ни е в много ниско ниво. На много ниско ниво играем. Говоря чисто спортно-технически. Защото виждате, че един Лудогорец вече 10 години само с външни футболисти, всяка година става с минимум 8 точки шампион. Без люката. Значи всички говорим, че българските момчета трябва да играят, трябва да се доказват, нали, да разчитаме само на българското. Дадено българското, като се срещне с Лудогорец, се вижда класата, вижда се нивото. Има много добри момчета, много добри таланти има, но стигат до 19 годишнината и всичко приключва. За онзи ден си говорихме тук с Ники Кръстев. Имало тук едно момче, което той ми каза името. Бил много добър футболист. И в момента това момче се отказва от футбол и е станало бензинджия. Представяте ли си какво нещо? Да спреш да играеш любимата си игра, да отидеш да работиш на бензиностанция, защото ще взимаш повече пари, отколкото като футболист. И това дете е било на 18 години. Онзи ден, като го чух, помолих го да му се обади на момчето да го върне, той му отказа категорично. А е бил тук едно от добрите деца в Нефтохимик. Напред си сметка какво е нивото в футбола в България. Едно дете да откаже да играе в футбол, за да отиде да работи. Това е катастрофа на футбол. Да, катастрофа. Имах два разговора с едни футболисти от Нефтохимик, които казаха, аз ще си работя лятото на морето, на плажа, не искам да играя в футбол. Представете си за какво става въпрос. Това е действителността за жалост в България. Надявам се, че много бързо и така ще се променят нещата, но виждате, че си говориме в България. Всички обичат да дават акъри, всички обичат да критикуват. В България сме царе на това да критикуваме някой и да обвиняваме някой. Ама не виждаме резултатите. Само на критика го караме. Позитивното трябва да се види на зеления терен, ние не го виждаме. За жалост. Добре, аз сещам на Прима Виста преди доста години гостува в едно друго предаване на Кота Спорт пред Георги Симеонов в София, актуално студио Дерби. По памет, долу-горе думите ти бяха, ако ние точно същите, приблизително същите, значи ние толкова години не сме помръднали крачка напред. Ими, аз ви казвам пресни примери, които се сблъскам в момента от една седмица. Виждате какво е нивото А група, колко юноши се интегрират да играят в първите отбори. Дали? Говориме за отбори, които са водещи. Лески, ЦСКА, Локоподив, Славия. Айде, Славия да разчитат повече на техната школа. Дали? Но и там играят момчета на по 18-20 години, един-двама. Всичко друго е над 25 години. Дали? Вече са с доста мачове в А група в Славия. Но няма го това, което да... Прехода от юношеския футбол в мъжкия изоставаме тотално. Защо? Първо, защото нямаме материални бази. Второ, нямаме конкуренция в футбола в юношите, защото в един град като Бургас има 5 деца. След 6 месеца идват големите клубове, взимат ги и децата отиват. Даже вчера също си говорихме с Ники. Не, с Тинката Кишишев си говорихме с още едно момче от неговата школа. Го взимат Пирин Благоевград.
Представете ли си, от Бургас да отиде да играе в Пирин Благоевград? На 600 км. Да. Вместо да си играе тук, където е родено детето, тук да се развива, тук да стане футболист, да се рада, той вика, той момчето, родителите му решават, че ще го водят Пирин Благоевград на север. Шумен проект, там много пари се наливат в момента. Да, окей, да, но... Да, няма, да не мога да задържиш тук момчето да отиде на друга края на България. Да, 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 но... Тук идва въпрос и на родителите. Стигаме и до тази част, че родителите искат техните деца на 20 години да печелят милиони, да играят страхотно, да ги продадат Манчестер, да ги продадат в Реал Мадрид. Системата ни е сбъркана. Много неща са сбъркани. Но надявам се, че ще има нека такава частичка надежда, която да се променим и да работим в името да създаваме футболисти и да ни радват. Защото това е важното. Ми добре, с тези думи най-добре да приключим. Се оставяме опцията, разговор продължим в следващите предавания. И аз ви благодаря за поканата и гостуването. Надявам се, че ще имаме щастливи моменти с Нефтохимик и с Черноморец. Бургас заслужава да има два силни отбора, които да радват хората. Успех. Благодаря. Всичко добро.